Днес бързо, лесно, вкусно. Росен има пъстра идея за онези, които постят, но и за всички, които обичат екзотичните вкусове. Кари с печени есени зеленчуци. Стефани ще открада една добра идея от Запада и ще приготви класически тиквен пай с ядки пекан. Неустоимо кремообразен и много лесен. Започваме, останете с нас! Скъпи приятели, днес ще направя едно есенно къри. Казвам есенно, защото зеленчуците ще бъдат сезонни. Все пак са пости, така че няма да имаме млечни продукти за любителите на тази храна. Чудесна рецепта. Избрал съм броколи. В момента го има навсякъде много достъпно. Може би 3-4 пъти по-евтино, отколкото в едни други месеци от годината. Така, карфиол също навсякъде го има. Ще сложа малко тиква, една тиквичка, някоя гъбка. Принципът е важен. Можете да използвате всякакъв тип зеленчуци за това кари. Това, което съм решил да направя, е да нарежа тези зеленчуци по наедри парчета, е така, триъгълни всякакви филийки, както дойде. Малките парченца може да отидат за една крем супичка. По същия начин и с броколито. Абсолютно достатъчно, за да придам вкус на тези зеленчуци, ще ги изпека на грил плочата. Разбира се, ако имате повече време, можете да ги овкусите по начина, по който ще постъпя и аз, и да ги сложите в фурната. Аз ще готвя паралелно на двата котлона. Намерих в хладилника и едно парче тиква. Ще придаде една страхотна сладост и цвят на днешното ястие. Ако нямате тиква, можете да сложите морков. Също би станало идеално. Тиквичка. Защо не? Нарязвам няколко такива филийки. И готово. Имате някоя гъба. Също можете да я включите в рецептата. Аз ще сложа няколко печурки, които само ще разрежа на две, по-големите, а по-малките ще оставя цели. Така, достатъчно. Пускам да загрява плочата на котлона, а тези зеленчуци ги овкусявам съвсем леко. Слагам ги в една голяма купа, всичките заедно. Ще сложа вътре и 3-4 скилитки чесън, директно целите. Леко посолявам. Най-лесно е в купа, защото просто правейки ето така, равномерно ги овкусявате. Ще сложа вътре лют червен пипер, кайенски пипер, но такъв, който да им придаде цвят и лека лютивина и струйка мазнина. Струйка, поне 2-3 лъжици. Обръщам хубаво и на силно загрята плоча или скара или грил тиган, каквото имате, слагам да се опарят, да се сготвят до някаква степен, което ми спестява варенето. Няма смисъл да ги варя, да ги задушавам. Прекалено много ще омекнат, а по този начин ще им придам характер, вкус. Разпределям ги. Не се притеснявайте, ако някое от крайчетата на зеленчуците позагори, точно това ще му бъде хубавото, ще му бъде чара. Разбира се, от време на време ги гледайте, обръщайте ги, за да могат равномерно да се запекат.
Почти готови са зеленчуците. Страхотен цвят получиха. Точно това трябваше да стане. Леко по-омекнаха. Спирам котлона и се залавям с соса. А той е много лесен. Тъкмо още 5 минути на зеленчуците там. Леко топло. Ще поомекнат още малко, а ще направя соса. Загрявам дълбок тиган, защото те са не малко. И процедирам последния начин. Много популярна комбинация е при тези кърита да се разпукат в малко мазнина едни семена, а именно слагам 2-3 лъжици слънчогледово олио. Тигана не трябва да бъде много прегрят и вътре слагам семена синап, семена резене и семенца кимьон. Общо взето равни количества. Те в този момент започват леко да се пръжват, леко да подскачат, да пукат и да стават все по-ароматни и по-ароматни. Когато усетите този неповторим аромат, трябва да прибавим следващите неща. Можете да сложите и тук малко чесън, обаче аз съм сложил достатъчно 3-4 скелитки при грилованите зеленчуци, затова няма да прекалявам. Ето ги, подскачат, пукат. В този момент слагам малко джинджифил на прах, една чайна лъжичка е достатъчна. Също толкова къри и куркума. Намалявам огъня максимално и без да прегорява всичко, навливам вътре кокосово мляко. Все пак са пости и днешната гозба е постно есенно къри. Виждате колко лесен сос. Наливайки кокосовото мляко, оставям всичко да кипне, да покъкри 3-4 минутки, след което ще сложа вътре грилованите зеленчуци. Слагам малко черен пипер, солчица. Изчаквам 2-3 минути, за да покъкри, за да почне да сгъстява. И ще прехвърля всички зеленчуци вътре, да покъкрят още малко, за да могат да поемат от вкуса на тези подправки. В никакъв случай не трябва да варим много, да преваряваме зеленчуците и да правим манджа. Трябва да се усещат, да са леко хрупкави и вкусни. И сега смесвам всичко. Зеленчуците, мога да ви кажа, и така са много вкусни, обаче когато влязат в този вкусен сос, жълт на цвят, повярвайте ми, в рамките на 2-3 минути ще се получи една магия, наречена есенно къри. Сезонни зеленчуци, постна вкусна храна, която всеки може да се приготви. Внимателно разбърквам, тъй като тиквата доста е омекнала. Не искам да става на пюре. И оставям така 2-3 минути, за да поемат зеленчуците от аромата. Накрая, по желание, можете да сложите малко пресен лук или ситно нарязан кориандър. Можете да прибавите, да речем, малко запечени на сух тиган фъстъци, също би се вързало и би станало доста интересно като вкус. Аз ще постъпя най-тривиално. 1-2 стръка пресен лук. Разбърквам. Съм готов. Най-приятната част. Вижте колко е красиво. Бихте усетили аромата само ако си приготвите това къри. Смея да кажа, че в рамките на 20 минути
можете да си го приготвите. Не е никак трудно, а и в момента продуктите са доста достъпни. Максимално подреждам зеленчуците, така че да е красиво. Поливам с малко от соса, който естествено сгъсти от редуцирането на кокосовото мляко и подправките, тъй като вътре има не малко куркума и кари на прах, още малко пресен лук и за финал няколко чаши, една, назикам се, българско розе. Това беше от мен, сега останете и с Стефани, за да видите нейното предложение. На здраве! И с вас приготвихме маслено тесто, обаче, както вече обещах, аз ви давам само единствено рецепти, които подлежат на много вариации. Сега ще ви покажа отново как ще разнообразим тази рецепта, но ще я интегрираме в един пай, който ви обещавам, че ще е абсолютно разкошен накрая. Какво ще приготвим с вас днес? Пай с тиква. Тиква готвихме много пъти и ще продължаваме да я готвим, защото знаете, че септември, октомври, ноември, това е сезона на тиквата. Вкъщи понякога отглеждаме тикви в двора. Те са, както знаете, доста големи по размери. Логично, че няма как да изконсумираме наведнъж, но можем да я опечем, да я консервираме, да я замразим и да я използваме в нашите сладки или солени ястия. Защо с тиква? Докато приготвяме масленото тесто, ще ви разкажа малко, а за него няма нужда да ви обяснявам, тъй като сме го правили доста пъти. Маслото, захарта, брашното на едно и после ще добавим яйцата. Тиквата ни е малко наложена, така да се каже, от американската култура, която става обаче все по-популярна от нас. В щатите, например, покрай всичките празници, като Хелоуин, като Денят на благодарността, знаете, че там се готви много с тиква, много се използва тиквата. Дори и там се продава по магазините консервирана. След като направя тестото, виждате, че първо намачквам, казвала съм ви, както вече споменах, да стане на трохи. Това, което беше важно, когато правим тесто с масло, е да го изкараме няколко часа преди това, за да бъде на стайна температура, защото ще ни е много трудно да го умесим на ръка. В тази рецепта обаче няма да сложа цяло яйце, а ще сложа само жълтъка, защото все пак правим пай и не бих искала то да набухва. Както знаете, белтъка е набухвател, затова ще използваме може би един жълтък, но ще преценим дали няма да са нужни два. Ако е нужно, можем да компенсираме с малко студена вода. Студена, разбира се, защото топлата ще размекне маслото и няма да може да го съберем на едно цяло. Пудрата захар като количество отново си зависи по ваш вкус. Мисля, че на тази рецепта около 30 грама или както се казва, две супени лъжици с връх ще са абсолютно достатъчни. След като съм сигурна, че маслото се е разбило добре с брашното, започвам да прибавям жълтъци. Ако трябва да съм честна, може би един от най-добрите варианти да прецедим жълтък, колкото и да ви се вижда странно, ето така, през пръстите на ръката. Мисля, че ще имаме нужда от още един обаче. Добавим още един жълтък. Масленото тесто е изключително лесно за работа, тъй като има хора, които не обичат да месят. Заради това, че знаете, че все пак, когато правим хляб или някакъв вид сладки, насякъде всичко става в брашно, разпилява се по плота, лепне по ръцете. Има хора, които се изнервят от това занимание, затова масленото тесто е абсолютно подходящо за тях, защото то се споява от само себе си, залепва и става едно цяло. Това, което ще прибавя, както казах, една класическа рецепта, която можем да подобрим и да направим още по-интересна. Какво, като кажем, тиква партнира най-добре за вас, във вашето съзнание? Канела, разбира се, изключително отваря вкусовите качества на тиквата. Имаме индийско орехче. Имаме и малко кориандър на прах.
С какво друго можете да се съчетаете? Разбира се, това тесто е подходящо и за бисквити. Като кажем есенни или коленни бисквити, какви асоциации изникват в главата ви? Това са всичките, както се казва, pumpkin spice миксове подправки, които дори ги продават и готови в щатите. Това, което пропуснах да кажа също, което би било изключително подходящо, но все пак то е много специфично, това е джинджифилът на прах. Той също ще допринесе за вкуса на това тесто, но все пак, дори ако го правите, например, за деца, може би има някакъв вариант да не им хареса, точно защото, както вече споменах, е изключително претенциозна и така много характерна подправка. Както виждате, до последно мачках с вилицата, сега започвам да мачкам на ръка, докато събера на една обща топка тестото. Виждате колко малко изцапа около мен. Абсолютно подходящо за всички домакини, които не обичат тестени изделия, но пък могат да си приготвят този пай вкъщи и в кухнята да не е мармалад, както се казва. Вече спокойно го изсипвам на плота. Виждате как от само себе си, без много месене, се събира на една топка. Има много начини и техники за приготвяне на паи. Бихте могли да сложите плънката заедно с тестото. Аз казах, че ще ви покажа как ще направим този пай тиквен. След малко с вас ще приготвим един крем, с който ще гарнираме пая. Бихте могли да си изберете или първо да запечете самата платка, за да остане тя хрупкава, или да ги печете заедно, но тогава, нали, губите онази така приятна крънчи, хрупкава част от десерта. Затова съм си приготвила предварително загрята фурна на 170 градуса, малко по-ниска от обикновеното, за да не стане така, че маслото да избие и да се втечни преди да е готова самата платка и тогава ще се разпадне. Както и това, че можете да си изберете дали да разточите тестото и да е равно и да го застелете в формата за пай, или както ще ви покажа аз, понеже сме с предаването бързо, лесно, вкусно, няма да ползвам излишни кухненски инструменти да точа, да премесвам, затова взимам си тестото и ще започна ето така с ръце да притискам и да го разтилам в самата форма. Ще го запека за кратко, както казах, за да остане хрупкаво, и след това ще ви покажа как ще приготвим крема. Не се старая да му придам равна форма, което е много характерно за сладкарството, особено за професионалното сладкарство. Да бъде изключително равно, да няма ръб и така нататък. Сега ще готвим, както се казва, вкъщи, и аз с това натъпкване му придавам една така много неангажираща рустикална форма се едно, защото презентацията след това ще изглежда доста добре и доста така в домашен стил. Взимам една лъжица, с която ето така ще загладя и където се налага ще притисна. Правим го на ръка, да, но все пак се стараем тестото да е разпределено равномерно във формата, за да няма по-дебели и по-тънки парчета. И това, което е много важно, когато печем пай, е да надупчим с една вилица тестото, за да може да циркулира въздуха пред него, да не се надува и да няма неравни форми. По този начин, с тези дупчици, ще запазим дъното на пая равно. Ето така, съвсем хаотично. Както вече казах, за да влиза въздух. Слагаме го във фурната. Мисля, че ще са му нужни не повече от 5-6 минутки, както се казва, да го запечатаме. И продължаваме с приготвянето на крема, който ще сложим след това в пая и ще ги запечем заедно, за да бъде все пак цялостен нашия десерт днес. Както вече казах, съвсем лекичко го запичаме, защото все пак сега, когато сложим кремът, който е на основата на яйца, ще запечем допълнително, оставяме настрани. Ще продължи да поддържа температурата, формата на тестото, затова може да ви изглежда сурово, но пак казвам, това е моментът, в който го вадим. И сега продължаваме с крема. Бихте могли да направите студен крем, за което ще е необходимо първо да опечете тестото, след това просто да гарнирате с този крем. Аз, както казах, предпочитам да печем заедно, така става малко по-кремообразно и по-вкусно.
Защо съм избрала кафява захар за крема и какво съдържа той всъщност? Кондензирано мляко, животинска сметана, кафява захар, яйца и тиква, която вече е изпечена. Защо е изпечена? Защото, разбира се, е дръпнала влагата, която не ни е необходима в една кремообразна структура. Ще започна крема, като щупя две яйца, добавя кафява захар, понеже е кристална. Ще ползвам миксер, защото на ръка ще ни е доста трудно да разбием кристалчетата. Разбивам до пухкаво състояние и продължавам с добавянето на останалите продукти. Следващото, което ще добавя, е тиквата. Както споменах, изпечена. Мисля, че около една чайна чаша на тези пропорции печена тиква ще са добре. Няма нужда дори да я разбивате намачквате по-скоро нито с вилица, нито с каквото и да било, защото тя омеква. И сега с миксера ще се разбие още по-добре. Така че може да си спестим едно усилие, както се казва, за мързеливите домакини. Това е, така да се каже, един, както вече казах, много-много домашен стил сладкиш и заради формата, и заради това, че готвим, както се казва, горе-долу на око, независимо, че аз го работя това професионално. На око доста често се получава много по-вкусно, отколкото ако следваме рецепти и пропорции. Затова оставям на вас да прецените какво количество тиква искате да добавите и колко силно да се усеща тя. Разбивам още веднъж с миксера. Тиквата изключително добре си партнира с белия шоколад. Сигурна съм, че ако си затворите очите и някой ви даде да опитате подсладено кондензирано мляко, ще го объркате с бял шоколад. Затова ще добавя съвсем малко, както за вкус, така и за повече кремообразност. Малко животинска сметана. Виждате, че ги добавям заедно, няма значение. Разбивам го, ще ви изглежда леко така рядко, течно, но все пак не забравяйте, че има яйца, които ще помогнат да стане хомогенно при изпичането. След като сме постигнали достатъчната хомогенност на този крем за нашия тиквен пай, изливаме смело количеството върху, както казах, предварително запечената платка. Ще печем около 40-45 минути на 170 градуса. Ако искате да стане, както се казва, като крем карамела, още по-гладко и кремообразно, може да печем и на 150 градуса, но тогава може би ще увеличим времето на час. Този пекан стои през цялото време на плота до мен. Орехи, пекан, изключително приятна и добра комбинация за тиквата, но понеже сме американско ориентирани днес, ще ползваме пекан, който е една идея по-крехък и по-балансиран като вкус. Внимаваме да не разлеем. Направила съм такъв вид декорация, простичка. Както казах вече, този тиквен пай много добре си компанира с ядки, било то орехи, лешници, каквото вие прецените. Класическия начин за сервиране е с, да кажем, лъжица загребана за квасена сметана, която така да улекоти и балансира вкуса. Или, например, дори с судолет би било чудесно и много вкусно. Сега ще извадя едно парче, за да видим точно какво сме направили и дали изглежда вкусно. Мисля, че днес ви показах един изключително лесен, ужасно нежен, балансиран десерт. Надявам се, че ви е харесало, че ще го опитате вкъщи, пък да видим ние какво сме сътворили сега. Това беше от мен и до скоро!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и в социалните мрежи.